Кажи кой. Да трепери са. Треперят бърците. Кажи кой ти каза. С едно караш ска седмица, 1000 кубика 180 коня. И как и зад мен ли вървиш? Страхотно върви колата. Нямам думи. Може да пуснеш пистация се гониш. И добре, ти даваш ли му газ? Наистина даваш му газ. Колата ти върви много добре. Защото гледам отзади така стоиш горе-долу. Заедно. Аз не чаках да се наеме, разбира се. Той километража отиде до тук додолу. Трябва да хвърляме на 200 и колко беше? Не знам ти колко беше набрал. Добре беше колата. Ма 202-30 бяхме ли фанали? 202-30 бяхме ли фанали? Да. Как бе, то забия тук отдолу бе? Кой е забил Ти си майната? казал да гледам километража сега. Майната му. Важното е, че... Добре. Ама докато стата се може да и такова бе. Ама това ли ти беше максимално?